В фокуса на проверяващите в столицата попаднаха търговците на борсите в квартал Слатина и Дружба. Борислав от години продава на тържището. По думите му е нормално несезонните плодове и зеленчуци да са на високи цени. Естествено, че са на висока цена. Вижте, че вали снег. Искате домати, нали се греят с гориво, това гориво да не е ефтино. А как си обяснявате, че краставиците в магазина са 8 лева? Ви казвам, има интерес за краставица. Краставица ще е 8 лева, като няма интерес ще е 2 лева. А проблема с високите цени е във водената политика в последните 10 години. Съсипахте малкия бизнес, средния бизнес, който държи основата. Съсипахте го и навсякъде има големи вериги. И сега ще си сърбате по парите, защото големите вериги диктуват нещата. А ние сме само потърпевши. Тук сумата и колеги затвориха. Не могат да оцеляват. Основната цел е да се установи произхода, качеството и ценообразуването на стоките. Ще се установи дали има причина за несъразмерно високи цени в търговията на дребно в сравнение с търговията на едро. Някои от малките складове днес останаха затворени. Други търговци на борсата в Дружба споделиха, че са знаели за проверката още преди тя да започне. Това, което ние по-задълбочено ще изследваме е дали няма някакво увреждане на фиска при вътрешна общност и придобивания на такъв вид продукция. Както беше споменато, нали, има така, как да кажа, може би нереалистично ниски цени на придобиване от съседни държави. Средно цената, на която се предлагат, примерно домати, е около 2,60 от български производители, а вносните идват на 1,20 лв. В процеса на работа ще се установи каква е причината за тази сериозна разлика в цените. Резултат от проверката и анализа на откритите нарушения се очакват следващите дни.